знам какво се случва по другите европейски държави, но това, което се случва в България, това, което се случва тук, в големия честопът, наречен Сърцензи, на неговия стадион, е нещо неповторимо. Който не го е видял, няма да разбере никога за какво става дума. Нека бъде мирна и плодородна. Нека се напълнят.